Останете до края на видеото, за да разберете какво точно се случи. Коя жена видях? Изгледайте го. Ако имате слаби сърца, това видео не е за вас. Така че преценете сами. Приятели, аз съм Боби и в днеската видео ще играем на най-зловещата игра, точно така The Exit 8. Може би сте чували, доста ютубъри са играли, така че може направо започваме. Както виждаме е доста кръво. Select level. Ние сме минали хоспитал, обаче от апартамент, но тя не е за нас, защото е доста страшна, но за вас, хора, в следващото видео ще получим забележка. Така, хора, сега трябва да гледаме за аномалии. Ако няма, просто ако има, се връщаме и минаваме оттам и минаваме нивото. Сега, нещо паранормално да има. Ти паранормален ли си? Не си паранормален. Окей. Добре, нищо паранормално не виждам. Дам. Хора, не знам. Какво паранормално имаше? Окей. Нещо паранормално. Хора, ама то нищо паранормално няма. Ето как картината. Всичко е окей. Всичко е окей. Така, да. Защо? Добре, тук има някоя аномалия. Даваме назад. Да видим дали ще е правилно. Така. Сега тук паранормално. Не виждам, но според играта има нещо паранормално, така че ще се върна. Ей така, хора, момента на истината хубава. Да! Какво паранормално имаше, бе? Музика сме, бе. Окей. Сега. Какво паранормално виждате тук? Пръв поглед, нищо, кръв никъде. Никъде. Ти жив, такъв си. Страшен ли си ти? Добре, сега това ще кажем, че е паранормално, защото има само надраскани очите, но не виждам кое ще е не паранормалното, защото просто някое дете си е такова рисунка. Нещо лудо. Нека погледнем всичко. Картини, работи. Окей е. Добре са. Всичко е окей. Всичко трябва да е окей. Сега ако почва от начало. Бате, ама какво паранормално имаше? Почвам се ядушвам. Просто ще прави така. What? Окей, хора, почти минахме играта. Окей, хора, минахме играта. Нищо паранормално не виждах през всичко. Нека ходим към изхода. Не! Искам да спечеля. Има нещо паранормално. И това беше, хора, от нашото видео. Ние го минахме.
Всичко е нормално. Сега ако почне от начало, да, ще рискувам. Окей. О! А. Хора. Бързо бягайте към изхода. Гейм финиш. Така, хора, малко да разгледаме, да видите колко е страшно това. Окей. За сега нищо паранормално да виждам. Това е само игра. Каквото и да видиш, това е само игра. Добре, какво е това са, бе? Какво правиш, бе, мая пич? Какво правиш, бе? Пич, просто яде някакво тяло. Бързо, копчето. Следващото ниво. Бате пак яде нещо, е. Тук ли са нивата? Първият етаж. Се очаква да направя аз. Пак ядеш, окей. Ама имаше паранормално. Защо отивам на втория етаж? Беше паранормално. Окей. Просто един човек ядеше и беше... И не е паранормално. Явно там ще е за паранормалното. Оу! Какво е това, бе? Там пак яде нещо. Да видим дали това е за паранормалното. Не. Добре, хора, последно... Добре, значи това дете, което яде там. Хора. Добре. Това със сигурно са паранормално. Ох, моля ти се. Дай му... Yes, бе, хора. Сега на втория етаж. Бързо спринтваме. Ти да ме изядеш. Ох, има починала жена. Мале! Паранормално! Мале, хора! И така, хора. Продължаваме към играта. Трето. Сега. Добре! Защо само паранормални неща има, бе? Едно нормално ниво няма ли да има? Ох! Четвърто. О, вече ме е страх, хора. Спринтваме. Хора, виждате ли това червено нещо? Вие не го виждате. Вече го виждате. Хора, what the fuck? Какво е това, бе? Мале, как се стресна. Мале, хора. О, вече ме е страх. Има паранормално. Пич, какво е това, бе? Какви са тия работи, бе? Мале. Шесто ниво, хора. Ох, малко вече ме е страх. Пак има труп! Трупа дали е нормално? Моля се, не! Не, хора! Трупа винаги си е бил там. Трупа, значи, винаги си е бил там. Разбрах играта. Разбрах играта, хора. Няма нищо паранормално. Така, хора.
Не. Окей. Така. Добре, минахме. Трябва да запазим спокойно. Сега какво ни чака? Трябва да запазим спокойствие. Боби спокойно. Добре, нищо лошо няма. Нали? Нищо паранормално няма. Не! Какво паранормално имаше, бе? Добре, спринтваме всичко са. Не ме е страх. Не ме е страх от тебе. Където и да си, мен вече не ме е страх. О! Как се стреснах. Нищо паранормално не видях. Паранормално? Yes, бе! Паранормално? Yes, бе! Паранормално. Хора, е така долу съм. Паранормално? Не! Паранормално? Така до 4 хора. Паранормално? Не, паранормално. Трето паранормално и вече разглеждаме. Паранормално, плиз. Окей. Ох, обичам хазарт. Паранормално. Добре, бе! Залози на ниски цени. Мисля, че всичко е паранормално. Хазарт! Yes, бе! Окей, хора. Спринтваме. Добре. Паранормално. Yes! Още 4, аз по 4-2 нива. Важното е, че в тази игра не можем да умрем. Така че може само джъмскерове. 7! Yes, бе! Това сигурно са безопасни там. 100 е преобърнат. Не мисля, че това е добре. 8. Много ясно е, хора, гледайте как ги мачкам. Е, сега оправен. Сега може би всичко е както трябва. Не е нормално. Това не е нормално. Сега ще познавам, нали? О! Какво се случва? Не! Всичко гледам сега. Ще склати всичко. Нормално. Това е хора последно опит. Нормално е всичко. Нормално. По всеки път е така. Ами хора, това беше видеото днес. Надявам се да ви е харесало видеото. Но сте се стреснали от моите викания, защото видяхме доста странни неща. Но абонирайте се и чао от мене. До следващия път. Like and subscribe. За 1000 абоната, както казвате, ще печелите безлична мишка. Само единственото условие е да се абонирате за канала. И ще има още доста... Хора!